Добър вечер! Гледате централните новини на DCTV. Аз съм Йорданка Голуганова. Към акцентите в емисията тази вечер. В Пловдив ще се обучават групи за оказване на първа помощ, пожарникари и полицаи. Футболни фенове и спортисти се изправиха един срещу друг в делото за побоя на Трумен Койчев. Най-новият спектакъл на Пловдивската драма пуска зрителите зад кулисите, за да видят непознатото лице на театъра. Пловдив отвори врати високотехнологична тренировъчна база за подготовката на екипи за спешни и извънредни ситуации. Той е първият подобен у нас и струва повече от 4 милиона лева. Уникалното при него е, че се обединяват усилията на медицината, фармацията, индустрията и браншовите структури за създаване и обмен на знания, иновативни технологии и продукти в сферата на здравеопазването. Високотехнологичният център е изграден и оборудван на територията на Медицинския университет Пловдив. Подробностите от Ралица Дикова и Георги Сарай. Сумата от близо 4 милиона лева е безвъзмездно финансиране по оперативна програма развитие на конкурентоспособността на българската икономика. В центъра ще се обучават групи за оказване на първа помощ, пожарникари и полицаи. Почваме с обучението на големи групи немедицински и медицински лица за оказване на доболнична помощ. Не да спасяват медицински. Тоест, те трябва да до идването на медицинско лице болният трябва да бъде оставен жив. До месец ще започне същинското обучение и за парамедици, които ще надграждат знанията си за реакция при катастрофи, земетресения и наводнения. Този център е направен по закона за задълженията и договорите и той има право. Което означава, че той може да продава стоки и услуги, т.е. този научен потенциал да се използва за тази цел, нещо, което университетът не могат. На територията на центъра ще има и лаборатория за многоспектърно проучване на посттравматично стресово разстройство. Предвижда се разработване и експериментиране с биопродукти. Има възможност да бъдат пуснати продукти, които да бъдат налични в мрежата, но това за напред. Центъра реално обединява представители на медицината, фармацията, индустрията и браншовите структури за създаване на иновативни технологии и продукти в сферата на здравеопазването. С разпити на свидетели започна делото за побоя на 16-годишният ученик от езикова гимназия Иван Вазов Румен Койчев. Момчето беше пребито от фенове на Локомотив Пловдив на 3 януари тази година пред заведение в квартал Кичук, Париж. След побоя младият баскетболист лежа няколко дни в болница с травми на главата. Даниела Добрева и Стоян Станчев с подробности за делото. Множество фенове и приятели на Румен Койчев дойдоха днес в съдебната зала. Част от тях бяха свидетели по делото срещу шестимата младежи, които го пребиха в първите дни на новата година. 19-годишните Васил Мицкулев, Георги Иванов и Димитър Хорозов, 16-годишните Виктор Радин и Спас Радичев и 17-годишният Николай Петров са обвинени, че на 3 януари вечерта са нанесли средна телесна повреда на Румен. Според адвоката на Васил Мицкулев Димитър Антонов, в основата на побоя стои пререкание за момиче. Имаме свидетели, които специално за нас не са разпитани, които нищо общо няма с обвинението. Става въпрос, че на моя доверител сестрата е била нападната от част от така наречените пострадали, това е причината за конфликт. В началото на заседанието журналистите бяха изведени от залата, тъй като според защитниците на обвиняемите част от тях са непълнолетни и имат право на съдебен процес при закрити врати. Впоследствие обаче съдебният състав допусна медиите в залата. По искане на адвоката на Румен Красимир Елдаров, момчето бе конституирано като частен обвинител срещу шестимата си нападатели. Не сме предявили граждански иск, тъй като желаем да се изясни казуса без странични емоции, така че очакваме една справедливост. Първо да тръгне според процедурата делото и след това едно решение, което да бъде повече превантивно. До късния следобед днес бяха разпитани само шестима свидетели, сред които и мъжът извадил след побоя езика на изпадналия в безсъзнание Румен. Останалите свидетели бяха върнати за следващите дни. Ако се докажат обвиненията срещу шестимата, тримата пълнолетни ученици могат да получат от 2 до 10 години затвор, а за непълнолетните наказанието се редуцира на 1 до 3 години лишаване от свобода. Стотици пловдивчани се включиха в протестната подписка срещу несправедливото законодателство спрямо убийците на пътя. Поводът за организирания протест е несъгласие с предвиденото наказание до 6 години затвор за водачът на автомобила, който прегази 6-годишния Петю от Панагюрище. Близките и семейството на детето настояват за поне 10 години затвор и доживотно отнемане на шофьорската книжка на 44-годишният бизнесмен Цветан Пъков. Репортаж на Ралица Дикова и Иван Чапкънов.
Само за един ден са събрани близо 750 подписа в подкрепа на близките на трагично убитото дете от Панагюрище. Подписката ще бъде внесена в съда в четвъртък от 10 часа, когато ще се гледа мярката за неотклонение на обвинение в убийството Цветан Пъков. Да дойдат много граждани, които да призоват подсъдимия да влезе в делото без качулка, без шапки, без укривателни средства, да покаже лицето си и много хора, които са потърпевши от неговите деяния, да дадат гласност на случващите се неща. Студентите от Пловдивския университет също се включиха в подписката и поискаха по-висока присъда за Пъков. Всеки ден ставаме свидетели на... Как можем да го спрем според теб? С много по-страшни санкции за шофьорите. В Турция стават ли такива неща? Много стават. И какво се прави по случая? По случая, който парите да, минава, това е. Закон е това. А тук в България какво ти прави впечатление, така ли? И България, който има пари, те всички печелят му. Аз това го виждам. Страх ли ги е вече хората в Панагюрище да си пускат децата на улица? Сега България ги е страх. Аз вчера пресичам и пред мен две коли се блъскат, щяха да ме смачкат на пешеходна пътека. Обединени от смъртта на Петю, хората искат промяна на съдебната система. Родителите имат сили до такава степен, до каквато искат справедливо за смъртта на детето си. Те няма да си го върнат обратно. Това им е най-голямата загуба, която остава за целият им живот. Но просто не иска да оставят нещата така, да се потулят както с много подобни случаи. В момента Цветан Пъков е с мярка за неотклонение задържане под стража, която е постановена от Пазарджишки окръжен съд. Депутатът от Реформаторския блок Петър Славов съобщи на страницата си във Фейсбук, че е внесъл предложение за промяна в закона за движение по пътищата. Тя би дала възможност да се отнеме шофьорската книжка на водачи, които са причинили тежка катастрофа с пострадали хора, дори и те да обжалват наказателното постановление. По този начин ще бъдат спирани от участие в движението така наречените джигити, които често имат десетки висящи наказателни постановления, пише Славов. Предложението е провокирано от публикуваните в последно време клипове, документиращи шофиране с над 200 км в час. Карловци инициираха подписка в подкрепа на командира на 61-ва Стрямска механизирана бригада под Нацлов да защитим честта на бригаден генерал Димитър Шивиков, един достоен български офицер, истински патриот и родолюбец, съобщи Българско национално радио. Генерал Шевиков беше обвинен от Софийската градска прокуратура в злоупотреба със служебно положение, тъй като неправомерно е използвал труда на четирима войници за ремонт на столичния си апартамент. В Пловдивския район Северен започна изграждането на 15-метрова рампа за детски колички пред Млечна кухня Слънчеви усмивки. Тя ще бъде готова до месец и ще струва на администрацията около 6000 лева. Рампата ще улесни майките, тъй като достъпът с детски колички до входа на кухнята до сега бе невъзможен. Даниела Добрева и Стоян Станчев с повече информация. Майките, които ползват детската кухня на булевард Марица Север, трябва да идват за храната с придружител, тъй като до Слънчеви усмивки водят стръмни стълби и няма подход за бебешките колички. Трябва някой да напридружава, няма как, или трябва да вземем децето на ръка, просто е невъзможно. И много добре, че ще се направи рампа, просто необходимо и наложаващо. Неудобното разположение на детската кухня засяга родителите на 390 деца. Затова днес кметът на района Ралю Ралев постави началото на строежа на рампа, по която майките ще могат да се придвижват с количките. От тук реално се хранят вземат храна най-голяма част от майките на всички деца до 2 годишна възраст. Плюс от тук е разливочно, т.е. от тук се взима храна също така и разнасяме чрез коли до други две разливочни в район Северен. Рампата е 15 метра с парапет, широчината е 1,30, парапет 30 метра обезопасяваш и ще бъде с вибриран бетон направена. Районната администрация е заделила за обекта 10 000 лева, но изпълнителят се ангажирал да го завърши за 6 000. В същата сграда бивш клуб на СДС ще се превърне в място за възрастните хора от района. Днес беше предаден официално ключа, следва освежителен ремонт и съответно ще търсим вече обзавеждане и ще направим скоро едно откриване на този пенсионерски клуб. Доскоро клубът се ползвал за магазин, което не съвпадаше с предназначението му, поясни Ралев. Архитекти искат да възстановят плажа на река Марица в Пловдив, съобщиха организаторите на фестивала «Една архитектурна седмица».
Преди 130 години край реката са открити първите пловдивски публични бани, последвани от няколко други плажа на различни места по крайбрежието. Пловдивчани прекарвали свободното си време сред природата в градска среда до към 70-те години, когато започва да спада интересът, докато се стига до днес, когато крайбрежието се счита дори за опасно място. Идеята на архитектите е сега да се възроди традицията с плаж върху сухите пясъчни наноси в коритото на реката. Реализирането и ще се предхожда от почистване на района. По план, плажата трябва да отвори врати още през юли. Антракт или неприлично заглавие е най-новият спектакъл на Пловдивския драматичен театър. Текстът е на Александър Мардан. Пиесата е много актуална и съвременна. Това е театър в театъра, а знаем, че театърът винаги е като отражение на обществото, в което живеем, с проблемите, въпросите и отговорите, които търсим. Разказват Емилия Терзиева и Иван Чапкънов. Историята разказва за живота зад кулисите в театъра, живота на актьорите и режисьорите. Техните взаимоотношения, успехи, любови, страхове, слабости, колебания и разочарования. И да открием, може би, че тези хора, които са зад кулисите, са по някакъв начин същите като нас. Със същите проблеми, със същите драми, със същите истории, които на нас ни се струва като че ли, че те са по-различни, че те са някакви богоизбрани или кой знае какви там. А всъщност те са на най-нормални и най-естествени хора. Освен това, спектакълът е разказ за заниманията и завръщанията, за надеждите и очакванията, които могат да се случат на всеки един от нас. Като че ли все отместваме илюзията и мечтата извън реалността и днешния момент, в който съществуваме, казва режисьорът Иван Ромов. Като винаги си представяме, че онова, което сме изпуснали или не сме направили, или не ни се е случило, е по-доброто. А дали то е така, е въпрос, който вероятно никой няма сигурен и ясен отговор на него. Главната роля е поверена на шумели от редица телевизионни сериали Димитър Баненкин, който след повече от 20 години се завръща в театъра. Дебютът му на пловдивска сцена е ролята на режисьор, която той си партнира с Николай Станчев, Ивана Папазова, Марияна Йотова, Боряна Претоева, Елена Кабасакалова и Анелия Ташева. Сценограф е Петър Начев, художник на костюмите Мария Диманова, композитор-носителят на престижни награди за музика Христо Намлиев. Творци, членове на Съюза на българските художници в Благоевград откриха изложба в Пловдив. Те подредиха живописни, скулптурни и графични работи на втория етаж в залите за временни експозиции на Градската художествена галерия. Разказ на Емилия Терзиева и Иван Чапкънов. Това е втората изложба, която представители на Благоевградската група на Съюза на българските художници представят града под тапетата. Този път творците са 16. Радваме се, че сме тук в Европейската столица на културата за 2019 година, но и в града, който винаги ще си остане притегателен център за всички художници, изрази задоволството им председателят на гилдията Антон Гошев. Според него творците имат необходимост да показват своите работи и да получават оценка от различна публика. Богатството на благоевградските художници е в тяхното стилистично и жанрово разнообразие. Изложбата, тя някакси не е подбирана специално. Оставили сме на всеки автор сам да представи себе си. Няма някаква предварителна селекция. В изложбата Ангелина Станчева представя приложно изкуство. Живописни платна, графика и акварели показват Христо Шапкаров, Атанас Дафинов и Георги Драчев, които са и преподаватели в Югозападния университет, а също така Живко Янев, Цветанка Кранчарова, Венцислав Терзийски и Николай Китанов. Той е един така от доените в Благоевград. Нали, говоря така за Антон, 80 годишен автор, син и също така. Той си държи една линия в живописта, в пейзажа, с интересни работи, които е хубаво да се види на фона и на по-младите. Сред имената познати на пловдивчани са Анна Покровнишка, Иван Милушев, който в началото на годината представи своите любовни случки в галерия Възраждане, и Нина Златева, един от най-позитивните и цветни български художници, чийто оптимизъм заразява, а картините й могат да накарат всеки да се усмихне. Пловдивски писатели, журналисти и интелектуалци четат тази вечер творби на арменски автори, като по този начин градът ни се включва в международно четене по повод 100 годишнината от арменския геноцид. Чрез литературното четене се отдава почет към жертвите на арменския геноцид и се подкрепя искането за неговото международно признание. Да видим още веднъж акцентите. В Пловдив ще се обучават групи за оказване на първа помощ, пожарникари и полицаи.
Футболни фенове и спортисти се изправиха един срещу друг в делото за побоя на Трумен Койчев. Най-новият спектакъл на Пловдивската драма пуска зрителите зад кулисите, за да видят непознатото лице на театъра. Такива бяха новините до този час на 21 април. От екипът ни приятна и спокойна вечер. За да сте информирани, следете инсайта dcnews.bg. Довиждане!